Основен акцент на щанда на Агромашина Груп на тази годишното изложение Агра беше италианския бранд Бонино. Лидер в производството на техника за прибиране на етерично-маслени култури и билки и най-добрите производители на специализирана техника на пазара с редица патенти и иновации. Това е комбайн за маточина. При него има подбирачи, специални подбирачи, които могат да повдигат дори маточината, която е полегнала по земята, за да може да имаме минимално загуби при прибирането, което да остава на полето. Изключително деликатно отразване, което пази и самото растение, и кореновата система не предизвиква изваждане на кореновата система. Деликатни подбирачи също, които повдигат самите растения, които са полегнали на почвата, и елеваторна система, която прибира и уплътнява самия продукт. Работната скорост е между 5 и 15 км в час, което е в пряка зависимост от количеството продукт. Тоест, когато количеството продукт е по-малко, може да се позволи по-голяма работна скорост. Но когато съответно количеството от самия материал е по-голямо, е препоръчително да се понижи работната скорост с цел да може да има минимално загуби. Прибира самата зелена маса, като прави много финен сраз, нали, който пази самото растение и кореновата система, защото маточината е многогодишно растение и целта е да можем дълги години да експлоатираме тези култури. Интересно при тази машина е, че едновременно прибира два реда, като има опция да застане странично на трактора, т.е. там, където минава трактора обкрачва два вече опосени реда, а машината минава и прибира, т.е. нямаме никакво нарушаване и на самата зелена маса на растението. При маточината се прибира зелената маса с част от стъблото, като се остава част от стъблото и съответно се трябва да бъде много деликатно отрязването. Подобен като конфигурация, но с различен косилен апарат, е другият прикачен комбайн за лавандула от бранда Бонино, представляван в България от Агромашина Груп. Задвижването на косилния апарат е изцяло хидравлично, което позволява адаптиране в посока, ъгъл и ширина на отрязване. Кубатурата на приемния кош е 17 кубика, работната ширина на този косилен апарат е 1,30. Има опция да се настрои отрязването на лавандулата да е подъгъл, като по този начин могат да се запазят самите туфи, които са образувани. Има големи подбирачи, които позволяват при всякакъв вид сорт да може да се променят и по ъгъл, и по наклон, и по скорост на движение, тъй като те са хидравлично задвижвани и самите подбирачи. Тоест и сортове, които са много полегнали на земята, могат да бъдат опосявани без никакви загуби. Комбайните на Бонино имат универсален режещ апарат и елеваторна система и могат да се използват за прибиране на билки, етерично-маслени култури и аморфна тревна растителност. Възможно е оборудване с задна система за разтоварване и претоварване в стандартно ремарке. Претоварването се извършва без никакъв ръчен труд, в рамките на максимум 2 минути.